Пилето се обезкостява. Кожата се отстранява, а месото се смива в месомелачка. Тиквичките се измиват добре и се настъргват. Посоляват се леко и се оставят така за около 5 минути. След това се изтискват внимателно. Лука се настъргва, чушката се наситнява, а чесъна се стрива на паста с малко сол. Пилешката кайма се замесва с тиквичките. Лука, чушката, чесъна, червения пипер, сол и черен пипер на вкус. Оформят се 12 кюфтета. Пекът се в загрята на 200 градуса фурна за 15 минути. След това се поръсват с настърган пармезан и се запичат за още 2-3 минути. Морковите се почистват и се обелват. Заливат се с зехтин и се обкусяват с сол и черен пипер. Пекът се в загрята на 200 градуса фурна за 20 минути. Изваждат се и се поръсват с наситнения копър. Авокадото се почиства и се пюрира с лимоновия сок, зехтина и около 100 мл вода. Добавят се чесъна стритна паста с малко сол и наситнените магданоз и босилек. Овкусява се с сол. Кюфтетата се поднасят с гарнитура от моркови и сос от авокадо.